Здравейте, здравейте! Днешното видео ще бъде soft spoken с нежен глас. Знам, че повечето от вас предпочитат whisper и ги разбирам, но смятам, че soft spoken също има своите хубави ASMR-ски тингълзи, така че не трябва да го пренебрегваме чак толкова. И в комбинация с разни звукови тригъри го намирам за доста релаксиращ. В днешното видео ще ви покажа няколко бебешки играчки. Не всички, които имам, няколко. Защото смятам, че са много релаксиращи, че имат страхотни тригъри, звукови, които излизат от тях, и абсолютно можем да се насладим заедно на тях и да видим какво ще стане. Надявам се видеото да ви хареса и да ви бъде приятно, и за любителите на soft spoken също надявам много да ви хареса. И така започвам с първата играчка. Те са различни. Съм подправила различни играчки, в смисъл като има шумкащи, има дървени, има пластмасови. И знаете, че бебенцата намира точно това за много привлекателно. Самите звуци, които издават играчките, те затова са из толкова различни повърхности, всякакви текстури, дрънкалки, неща, точно за да привлечат тяхното внимание, да развиват видната моторика. И за това смятам, че доста бебета също харесват, между другото и ASMR, моето включително. Имам идея да направя видео ASMR for Babies, което е нещо, което не съм виждала до сега, но имам една идея как да стане. Както винаги аз си се отплесвам и си говоря някакви неща. Това е първата крачка. Сега това е дървено влакче, такова заредене. Влакче ми количка. С разни рисунчици отстрани. И това са купчетата, които на този етап не съм отворила. Защото тази играчка е за по-голямо. И въженце с търпане евентуално. Тази играчка, между другото, е 18+. 18+. Което ще рече след година и половина.
И това са купчетата, които са опаковани в нейлон. Ако искате, мога да ги отворя. Хайде, ще ги отворя. Това е едно купченце. Да извадим второ. Това е на панда. Вижте, панда е. Както виждате, не съм с дългите ногти, защото не успях да отида до китайския мал да си купя. Ами се вършиха. Значи от тази страна е панда, а от тази страна е меченце. Тук виждате с различни форми, има триъгълници, правоъгълници, квадратчета, кръгчета. И това си е абсолютно нарочно. Това отново са моите кучета, които 10 минути не спират да лаят. И вече се чудя какво да направя и къде да ги сложа, за да не ми провалят клиповете. Вънка вали прекрасен пролетен дъжд и въпреки това моите кучета не спират да лаят. Не знам къде вече да ги сложа. Това е всеки път и става много вече неприятно. Не мога да ги чакам повече. Смених настройката на микрофона с тази, която хваща звука пред мен, а не навсякъде, защото предната беше такава, която хваща звука навсякъде, за да може да чувате тапинга толкова добре, правейки го пред микрофона, както и близо до камерата. Но явно нямат желание да приключат за момента. Това е една играчка трънкалка. Това е, както виждате, меченце, което има различни етикетчета и различна текстура. Да, опитвам се да го държа така, че да не трънка, но е трудно. Тук трябва да имаме гледалце, мъничко гледалце. Той е вътре с едни топченца. И най-различни формички долу. Които да може да се хващат от малките палави ръчички. Мокнаха за сега. А тук имаме две червени връзки, които служат съответно играчката.
нощта да се вържи някъде за количка. Активната гимнастика върху креваче също. Ушичките са шумкащи. Прекрасен кринкълс. Много се извинявам за моите кучета. Те са две и едната е голяма скандалчика, лае на всичко и на всички. Мравката има тя, котката да мине тя, ако някой мине покрай къщи или се опрене, дай си Боже, на оградата, просто изпада в истерия, докато по-голямото куче не лае толкова, само ако съответно някой влезе и дано и никой да не влиза, защото като цяло се пуска и хапе. Докато малката много лае, но като влезе някой и се прибира в къщичката си. Даже имахме една случка, не това лято ли, миналото ли беше, да, с един наш приятел, който не се обади, реши, че ще влезе и ще дойде отзад на барбекюто, няма барбекю. И за целта трябва да мине през предния двор, през кучетата. И той не се обади, че е отпред. И понеже харесва и обича кучета и влезна и не очакваше голямото куче, малко се прибра, голямото куче без да казва нищо, в смисъл без да го лае, отиде и го захапа отзад за прасеца. И не беше приятно, не е окей така да се прави, като има кучета и не ви познава по-добре. Наистина се обадете да ви посрещне стопанина, защото няма как да знаете едно куче как ще реагира. Сега имаме една прекрасна шарена зебра, която е пластмасова, така че ще направим тапинг върху пластмаса. Тук има и едни топченца. И рингове. Това е за закачане, залепване на маса на столче. С идеята да привлича вниманието и детето да се храни по-лесно. Аз не го слагам, защото смятам, че като сме седнали да ядем, сме седнали да ядем. Слава Богу, и моят човек си яще, няма нужда от нещо тако разсейва. Обича да си хваща лъжицата и само да си я слага в устата с храна, което също е нормално. Аз си го окуражавам. Но пък играчката много я харесва и си играе с нея след това. Тази работа общо взето не върши никаква работа, защото той я маха от стола, както и чиниките с вакуум. И даже има една чиника Преслав с 3 отделения, която я маха и си обядва чиния. Си дъпче чинията. Така че храната отива навсякъде, така че по-добре на столчето, където е как се казва, подложката, където е на столчето, таблата. Директно му слагам храната, защото иначе като лепи чинията, всичко отива навсякъде. Така.
Сега пак края, скандалджиката. Това е все моето куче, което чувате. Заедно с по-дебелия лай, кучето на съседите, едно кане корсо. И двете се надлайват нон-стоп. Около нас е пълно с кучета, но се чуват главно моето куче и кучето на съседа, кане корсото. И това е по цял ден. През нощта не знам, защото спя. Не се чува. Или аз не го чувам. Сега ще направим малко кринка. Това е шумяща, шумна книжка. Jungle Tales пише на английски. Имаш на български. И шумкаща с различни цветове. Тук се подава една опащица на лъвче. Вътре виждаме лъвчето. Зебричката. Аз като ви казвам, че тия играчки са супер есамарски, значи не се шокувам. Аз обожавам да си игра с бебешки играчки, да си игра с него точно заради това. Просто уникално. Постоянно да си шупкам нещо да си правя. И той супер много си кефи. Едно слънчице. Полянка и опащица на зебра. Имаме на слънче. Слънче. С някаква връзка тук. Виждате ли, това са различни текстури. На жирафче. И на гърба имаме крокодил. Крокодил. Като също си има опашка. Както и тигърчето. Има опашка. Поне от малки научават английски. Тук също има един етикет, който е леко, като виждате, изяден. Това е едно пате. Което също има страхотни звуци. Намирам ги за много релаксиращи. Ще се опитам да върна настройката или не. Това е мама патка, която има 6 патенца, малки, които не съм ги сигла, защото често казано забравих. Ето тук се слагат. И се води играчка за баня. Но ние се ползваме не за баня. Аз се чесал зъбки. Някои от играчките ви ги показах на видеото 1 час бекграунд ASMR. Те също са ми много любими и сега няма да ги показвам пак, защото вече съм ги правила с тигър с тях. Правила съм тигър с тях и
Това е друго любимо нещо. Това са ни дълги купченца. И всички те са различни, с различна текстура. И картинки от всяка една страна на купчето. Имат и огледалце, което е много обичам да се гледа. И аз. Както виждате, тук имаме едни по-големи фигури. Ето, триъгълник с ръчице, кръгче. Тук имаме пък картинки. Тук имаме пък цветове. И не само цветове, но и различни текстури. Заграбала тази консирана, тази помахиста. Както и тази. И имаме номерата. 1, цифрите. 2, 3, 4 и различни crinkles звуци. Сега е една гризелка. Под формата на плъчета. Имаме на ягодка. Едно грозде. И един лимон. И е тип ключодържател. В смисъл, като ключодържател, но виждате колко е широко това, за да може да го хваща. И какво да трънка. Има такива играчки и ключове. Както знаете, педиатрите също имат такива, когато проверяват развитието на детето и много често вадят такива или директно със собствените си ключове и така трънка. И идеята е детето да следи въпросната играчка, обекта, да с поглед. Тук имаме един ленивец, който е много голям. Има сини рингове тук. И служи за закачане на количка на креветче. Мекичък, приятен. Много, както виждате, в различни цветове. Тук има и един гердан ленивеца, едно листо, което всъщност е дъвкалка. Ето това моето куче следващия път. Аз ще я пусна и ще я споря отзад на двора. Надявам се, че оттам и да лай няма много да се чува, когато снимам.
мисля, че няма да имам проблем, защото голямата няма да се разлева. И ще остане само кучето на съседа, което просто ще намалим до някаква степен лая. Тук разни етикетчета. Може да забелязвате, че на играчките има разни такива етикетчета и неща. И това е така, защото децата много обичат такива неща. И самите етикети на играчките също много ги харесват. Това е една класическа тренкалка. Дървена класическа тренкалка. Което се хваща тук и се трънка. Едно усмихнато човече. Между другото, не знам как слушате ASMR клипове. Най-хубаво се слушат на слушалки, между другото. И ако имате възможност и сте ценители на ASMR си, инвестирайте в едни що годе хубави слушалки, защото наистина звука от едни хубави слушалки е много по-добър, примерно от, да речем, някакви там тапи за 30-40 лева, като моите в момента. Но когато си сложа големите стереослушалки, просто тотално различно усещането е различно, съответно получава повече тинглси. Може да си гледате и така, нали, без слушалки, но нали, за хората също, които ако случайно сте изгубили тези тинглси, това може да е някакво решение, да знаете, да смените слушалките или да инвестирате в някои по-качествени. Просто ви го казвам, тъй като се сблъсках с този феномен неотдавна, загуба на тинглси. Това ми ги върна. И така, като цяло те от време на време ми изчезват, после пак се връщат. Далеч не гледам непременно ASMR заради това. Повече ме успокоява, много ме релаксира. Не го гледам за приспиване, тъй като нямам проблем с това. Само да помириша възглавницата и вече съм откъртила. По-скоро гледам с успокоение и за релаксация. И ако има такъв канал, който да ми доставя тинглси, ще съм много щастлива и благодарна. Той има. В момента гледам главно канала на Мартина ASMR. Между другото, няма проверете, ако не сте. Смятам, че има здравотен потенциал лично и индивидуалност, и за мен лично нейният глас ми действа много релаксиращо. Gentle Whispering, както винаги, да, никога не може да ми омръзне. И Грейзеви. Тук да ме гледам някое така, нали, друго видео, но като цяло са това в момента каналите, които така често следя и гледам. И се релаксирам. Последното нещо е това попи.
които го ползваме като давка. Този звук обаче от нещо да ми харесва, така че няма да го правя. И така, хора, надявам се видеото да ви е харесало и да ви е доставило много тингалси и удоволствие. И се надявам ценителите на Soulspoken да са щастливи. Ще се видим скоро. Друго видео мое, което съм снимала вече. Просто изчаквам малко така време да го кача. Това е една ролева игра, снимах. С гримиране, понеже Марти качи и тя. И просто реших да сме с някакво разстояние. Да не ви се дублират много едни и същи видеа. Нали, тъй като не сме кой знае колко български канали и гледате като цяло, нали, мен и още примерно 3-4. И като се гледат едни и същи теми, може би е някакво скучно и да. Но скоро ще я публикувам. Благодаря за това, че си поствате реквестовете и пак напомням налично в Instagram, моля ви, защото под видеята ги губя, събравям и така нататък. Въпреки че вече записах някои в тетрадката, преди да загубя тотално в кое видео, кой коментар, какво е било писано. Но ако имате такива, в Instagram налично. И така, пожелавам ви лека нощ или приятен ден. Сега не знам кога гледате това видео. Успешна седмица. Успешен остатък от седмицата. Чао, чао.